Има да говорите, ще говорите. Уважаеми президент Плевнелиев, уважаеми президент Иванов, уважаема госпожо Фрайбергер, драги колеги, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа и бивши президенти на 25 години на посткомунистически преход от Международния център на знанието, толерантността. Смятам за един от най-големите междурелигиозен диалог, не само за страните от регион. Почна веднага след бившите президенти на Сърбия, господин Тадич, господин президент, по време на своята бих искал да представя нашия гост 9-та година, подготвя младите лидери на своята страна. Мога да кажа с удоволствие. Уважаеми президенти, ваши превъзходителства, политики и мерки, които да съдействат за предотвратяване на радикализацията. Северна Африка застрашават живота на милиони хора. Разрастващият се екстремизъм, който Ексцеленции, Твърдина не успяла да ги спречи, успя да ги държи на дистанца с северните европски народи. Thank you, Mr. Chairman. Your Excellency, President of the Republic of Bulgaria, when I came to Bulgaria for the first time, humanity's aspiration, its aspirations become more lofty.